Радослав Янков срещу Андреас Промегер. Радо отново по черното трасе. Добър старт. Тук летвата е вдигната страшно високо. Срещу него е състезател с 12 победи за Световната купа. Андреас Промегер срещу Радослав Янков. Добре, Радо тук се държи абсолютно равностойно в горната част от трасето. Тук малко закачи вратата, но няма как, той ще рискува. И има дори лек аванс. Радо просто лети по трасето. Промегер ще бъде много бърз в последните няколко метра. Тук Янков просто трябва да натисне дъската. Промегер се опитва да даде максимално от себе си. И Янков финишира преди Андреас Промегер. Това е феноменално. Не мога просто да повярвам какво се случва. Янков ще кара в финала. Радослав Янков елиминира и Андреас Промегер. Това е история. Това е нещо умопомрачително. Това е велик ден за българския спорт, уважаеми госпожи и господа. Радо Янков изпарзали и Андреас Промегер. Легендата на Австрия в сноубординга е на колене.